Сърца червени и сърца милиони, нали така? Да ти дам ини каталози да раздаваш с шоколадчета, като те спрат на светофара. А? Е, не. Добре. Просто не. Кажи, Миро, много те обичам и затова ти украсих колата. Тък му мислех да те викам другата седмица да ти направя фатка. Ти дойде ми, дюшиш ми дойде днеска. Държа да не ги сваляш преди Миро да те види. Да видим какъв ще е ефекта. Това нали не остава после следи? Едно пребоядисване и готово. Стигате, сериозно питам. Бояджите не взимат скъпо, бе. Едно пребоядисване и готово. Мале, това няма сваляне. А, има бе. Злати, застани да те снимаме. Чакай. Сложи очилата. Успокой се и се усмихни. Да ти сложим две стърчица на очилата.